Лъвът си крив и ще ти направя разчив. Очаквай срив на системата, знаеш ми дилемата. Ще те бия в арената, ела на арената, да ти случа системата. И здравейте, дами и господа, преподаваме футбол напряко от сектор Жма, дами и господа. Този епичен стадион днес е препълнен. Дори няма място да се изпикаме на терена, дами и господа. Ако тръгнеш да пикаш върху някой, ще се изпикаш върху двама човека, даже върху трима понякога. Ако си в сектор Г, даже няма да ти падне пикнята до никъде. Това е Let's Play епизод 2 на Майнкъв шака. На мата. Тук при мен са всякакви изроди. О, Веном. Не ми просто считайте профили, се пише Химидъл на лан във V-Box. Да, това е Химидъл, но той май не игра в момента. Ма сега не игра в момента. Аз yeah. Съм тук. Ма той ще е тако. Кой е тук? Аз. Това зазъри ли кой? Не, аз. Какъв той е? Какво прави това в разговора? Какъв е той? Хими? Искам логично обяснение, моето момче. Да, аз знам, или съм. Какъв е той пич, бе? Спарко гладна, бе. В Бея Кричърс дискусията. Кво ви става, бе? Съм гадна, аз. What the fuck, бе, бат, сериозно? Епите, бай. Сериозно, човек. Къв си я пич? Фен. На колко си? 11. На 11. И какво на кой гледаш клипчета? На тебе и на Влади. А, така. Браво, така иска. Е, тук има повече българи, отколкото в български сървъри. Ха, след си то няма български сървъри. What the fuck, бата? Хими? Жи? What the fuck, бата? Добре. От 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. То, от 6 човека в разговора говоря само аз ти. И то пич. What the fuck, чек. И да, и то пич, ето въобще не го знаме какъв. Добре, то пич, откъде се взе? Спарко ме ладна. What the fuck. О май гъ, е. Няма ли някой друг тука е? Влади и Зъза. Ало. Някой чува ли ме? Еми? Же. Обясни ми е. Хими, обясни ми пред ними, говори ми ПВС, йо. Да, е. Това е. Това е. Киме, кажи, е! Нещо е! Кажи нещо е, трябва да говорим нещо по време на тоя Let's Play, бе. Това, колко много бегета, бе, вие сте пообъркани всичките. Добре, слушайте се. Okay. Ще направим едно теглене. Значи. На кой ще теглиме майна? Какво? Какво теглене? Ами... Тя ще го мисля. Добре, ай, Зъза. Кока-кола зиро. Зъза, ти забрави ли я? За кое, бе? А, добре тога. Що питаш кера само? Не го ли схвана шегичката, бе? А, давай. Порнхъб, what the fuck? Ай, Веном, видя ли порното с Ариана, бе? Мале, да, Риана playing porn star. Веролима порно с нея. Да. Ма истинско ли е? Holy fucking shit! Веролима, бе. А, виж го това в чата. Wow! Знаеш какви са големи зърната, бе. Wow, what the fuck? Е. Да, верно, бе. Е. Да, гледайте порното си. Ти нормален ли си, бе, човек? Това не е тя, бе. Давай, знам, че не е тя. Аз съм гледал това.
Не, шегум се, не знам за какво говориш. Аз не гледам порно. Аз преди малко боскаме. Ядах китайско, докато го гледах. Ти нормален си, това не е тя. И аз това викам, че не е тя. Не, че съм го гледал, бе. Това много тъпо качество, човек. Та-та-та-та-та-та-та. Обикновена курва, бе. Я се, бе. Зъза, я разпитвай тук нашия гост, има някакъв пижет на 11 в разбор. Това Даниел, бе. Ей! Ма какво прави в БГЦ дискусията? Оу! What's up, motherfucker? Какво прави в дискусията? Какво прави в дискусията? Нищо. А, ама то това е Леокс, бе. Това е Coca-Cola Zero, да ева и глупака, да. Ева! Това целта ти в живота, бе! Баси мапа, де сте го измислили, бе. Кой мапа е? Някакъв на експозив, бе. Не на експозив, обаче е все едно като на експозив мап. И пишете в коментарите дали искате да качим експозив вечерта. Когато, това беше една вечер, когато бяхме много лигавени. Се базикахме с експозив. Той го нямаше, ние го имитирахме и такива глупости. Някой ми праща пълномощно, бате. И сега в коментарите 10 човек ще напиша, това бях аз. Жуто, знаеш кой е най-якото човек? Тук едно, не те питам. Айка. А, бой, моля, те питам нещо. Да! А, нали за това за Yu-Gi-Oh! The Beginning of Destiny за турнира? И? Нали Zane всека неделя там идва за Attack Force или нещо такова? И? Ааа, как да опана за партнер, нали, такова за самия турнир? Еми, трябва да му се мазнеш много мощно. Е, мазня му се, какво повече? Еми, трябва да отиваш си в това... Де ти е къщичката и там проверяваш статусите на дуристите, ако сърчицата му са на фул, значи... Е, ако статус е... In relationship. А това как се проверява? От Кенан. О, Хими. Цапа и топа се едно. Горел ще в Let's Play епизод 10 на... Мата. Да, в момента Веново прави Let's Play. А, мързи ме се обърна, бе. Ма ти обръщаш ли се? Аааа, схвана ли? Аааа, ти? Ти? Да. Също не го схвана. И ти не го схвана, не? Ааа, you fucking piece of shit. Боли? Оли? Може виж лично? Да видя лично. Да, тук Леок в момента ми... вероятно, значи залагам си пишката, че пита кой е това малкия. Никой ме пита. Да! То абсолютно същото ме... Абсолютно същото ме... Чакай, тегла мапа. Тегля мапа, човек. О, вай! Моле, нека впише СЗФ. О, виж колко хора те познаха, викаш, че никой няма те познае. Напиши в чата, finally, за фаза, it's come back! Мале, ти е салут, че сега? Викаш, че никой няма те познае, а виж какво ста? За фаза е тук, дами и господа. В клипа на живо, предаваме на живо от стадион Георги... От стадион Шипа. Директор ще мълчи! Предаваме на живо от стадион Георги Аспарух. Дами господа, тук при нас коментаторската кабинка е гоза фаза. Коментаторската кабинка е плешива и днес ще минем през водата на Китай. За фазата легендата, дами господа, чудите се какво става. За фаза в 98-а с невероятен хеттрик на Барбуков 3C1. Дами господа, за фаза трябва да кажем, не пишите си думи. Кажи ми. Бецел гъза. Класика. Old school. И дами господа, точно с това е БТС в гъза, спечели националната купа на младежкия състав на плешивия Барбуков Касиас.
Майка ви дева, дева, гадна дева. И боби, тук още гръмна. Гръмна, гръмна. Е, човек, не съм в форма, откакто напуснах мъта. Мед. Това е аспект, а не. И в момента аспект. Аз съм мъртъв, иначе ако... Да. Да. И в момента аспект, това ме е MBO Repok и той беше... Това не е пюрски от това, това е пюрски от този друг мазен ган. Пазва кук, да умре, да му се спукат гумите, да падне, да му отдам само... За да приши. Аре, искаме да отделим 3 секунди за шит, кажи нещо шит става. Аре, аре. Аз ще го направя шит стайл, това ще го кажеш. О, сега не мога, човек. Аре. Ай, бегай. Нашите спъдо. Ей, ти сега ще говориш някакви глупости по времето. Ай, страх крещи, човек. Аз ще направя тази част от мъта Shit Edition. Да, напри още ни Let's Play. Да, това е Let's Play в момента да го правя, пришив. Аре, за... Човек, да почна да игра. При го заради феновете, човек. Аре, като почна да играеш, продължим. А, тъкни на бутона, мишка. А, да, готово. Окей. Бате, в момента игра с 18 FPS, не знам що. За фаза в действие, дами господа. О, фак. О, се почупих, бе, човек. What the fuck? Е, за какво стача? Пега. Да, браузърите умрях. За какво мислиш за тази игра? Аз искам да се стрелям, човек. Това го рекорднах. И аз го рекорднах. За какво мислиш за тази игра? Искам да се стреляме, човек. В мъта рейс. Само аз ще го направя това някакъв дъв се само. За какво мислиш за тази игра? Еми... Пак, гледайте рибо пак. Еми, искам се стрелям, стрелям. Пау, пау, па-па-па-па-па-па-па-па, стрелям. Гейте ри, бого е. Мокни, бе, небелаго, шибам, шибам, бе. Зазе, я кажи, момчета, искате ли малко шит? Ри, бог, не мога го гледам, човек. Кажи, я не питай дали искам... Зазе, са стрелките, човек. Стрелките ги имеш. Я не питай дали искам малко шит. Хей, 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 хей. Зазе. Кво е? Кажи, момчета, искате ли малко шит? Момчета, искате ли малко шит? Да, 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 ще го използваме това фон на ползата. А вие само ме използвате, човек. Това беше малък летсплей, дами и господа, да ви харесва. Зазъв фаза участваше мъта, играе за първи, също за втори път играе, първи път реч Куитна. Да. И пишете, ако искате ни фенове вътре. Пишете, ако искате да видите Зазъв фаза да играе Конквистадор. Или аз да... Да, чао.